Европа сутрин продължава. Слушате ни на 105.6 Радио Европа, новините сега. Какви са мечтите и ценностите на младежите от Югоизточна Европа и съвпадат ли с тези на българите? Тази любопитна тема ще дискутираме в следващите минути с социалния антрополог Харалан Александров. Имам удоволствието отново да бъде мой гост. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че сте тук. Да започнем с въпроса, може би той е много общ, но как българите и в частност младите българи определят живота си днес? Наистина е много общо. Това, което има няколко надежни източника, за да се отговори на този въпрос. Единият е впечатлението, което всички ние имаме. Другият изследванията, с които разполагаме, в частност голямото изследване на европейските ценности, което беше осъществено отново в Български университет, което мисля, че дава доста, тъй като методологията е много стриктна и прецизна, дава доста надежни данни. И разбира се, всякакви други проучвания, с които аз, например, в момента завършвам едно изследване на миграцията в Бургас и причините и мотивите за миграция. И няма, това, което мога да кажа съвсем категорично, е, че не можем да отговорим с да и не. Много са разделени мненията, специално в България, специално сред младите хора, които имат амбиции, които искат да се образоват, искат да се развиват. От една страна продължава до някъде по инерция тази нагласа, че България е място за напускане, не е място за живеене. Същевременно обаче забелязват се, и то има доста данни в тая посока, много примери за обратното, за разколебаване на вярата в това, че единственото добро място е чужбина. Натрупан е много голям опит сред младото поколение от живот в Европа и не само, главно покри образованието, което те имат. От позицията на този опит младите хора започват да виждат своята родина много по-информирано. Те не са по-малко критични, напротив, в някои отношения стават по-критични, но започват да си дават сметка и за добрите неща, с които разполагат тук, за такива неща като сигурност известна по силата на това, че живеят на своя територия, за възможностите за по-предприемчивите, тъй като България все още е доста по-халтава от гледна точка на институционална уредба, разбира се и на бизнес възможности. Има една категория предприемачи, които разглеждат България, предприемчиви хора, като Клондайк. Тъкмо защото не са запълнени всички пазарни ниши. Има, разбира се, и други фактори, които влияят в това, тази посока. Например, много често излизат в интервютата, които аз и моите сътрудници правиха, такива неща като оценяване на топлата общност, на малката група, на това, че можеш да се прибереш от дома, че като виж по улицата срещаш познати и прочее, Един от интервюините, който има много добра позиция и изостави в интерес на истината, работеше за Франкфуртската борса, каза, че Франкфурт е просто установил, че не може да живее там, въпреки многото пари, които му плащат. Той каза много ясно, Германия е място за работа, не е място за живот. Тоест, и това излиза от изследването на ценностите. Свободното време, възможността за себереализация, която според вкусовете и според степента на индивидуално развитие варира от пиене и слушане на чалга до духовни практики. Нали? Мисля, много е широк диапазон, отворил се ветрилото. Възможността да инвестираш повече време в себе си, в близките си, в семейството си, в децата си, тези, които имат деца и така нататък, започва да се цени. Той започва да се придвижва ценностите към ценностите на средната класа на по-скоро развитите общества, отколкото на обществата в криза, в които оцеляването на всяка цена е свръхценност и в които горбета или пътуването в чужбина се възприема като спасителен ход. Това е добра новина, разбира се, и е разбираема в контекста на бавното, но устойчиво развитие на България към средноевропейско общество. Означава ли това, че младите хора в България, независимо дали остават тук или пък отиват да учат и се връщат в страната, ни са по-ангажирани с бъдещето на България? Точно такъв въпрос не сме задавали. Те сигурно са по-ангажирани с собственото си бъдеще, но започват да обвързват бъдещето си с бъдещето на общността. Това е много крехък процес. Изследването на ценностите ясно показва, че продължаваме да сме преимуществено фамилийско общество, т.е. социалният свят се конструира в категориите на своя кръг от хора, нашите, близките, познатите и всички останали. 88% от българите определят семейството като висша ценност. Което не е задължително лошо. Проблем е, когато го съпоставиш с данните, според които 80%, близо 80% не вярват в непознати и приемат, че хората като цяло са подозрителни и не заслужават доверие. Тоест много ниските нива на базисно доверие към човека, които извън съмнение издават травматичен опит с социалните взаимодействия и сравнително ниските нива на доверие в институциите,
заедно с, в комбинация с данните за така, силните просемейни отношения, показват, че наистина семейството се възприема като пристани опора, като крепостта в един несигурен и тревожен свят, което много интересно корелира с факта, че всъщност класическото семейство е на изчезване. Нали? Много малко хора живеят в класическа хетеросексуална двойка, която гледа деца с баби и дядовци наоколо. Все повече практиките на съжителство са станали късномодерни. Но семейството като конструкт, като идея е много важно. Сега, това, което започва да се случва, че някак си се генерализира идеята за нашите, за своите и започва да се прехвърля към голямата общност, която въобразената общност на нацията. В този смисъл бих казал, че има някакви все още доста крехки индикации за ренесанс на националната идентификация и това е много отвъд, как да кажа, популярните, най-често така политически мотивирани патриотарски възторси, които, нали, са наоколо. Това не е нещо повече от игрането на хора и ръченици, викането по футболните стадиони и прочее. Това е осъзнаването, че не можем да оцелеем, че не можеш да бъдеш сам в този изключително сложен и много често хаотичен тревожен свят, без да имаш корени, без да имаш принадлежност. Тоест, че не е възможна глобализация без идентичност. Това е един друг начин да се каже. Връщаме ли се към едни, може би, малко позабравени през последните 10-15 години ценности? Връщат ли се младите хора, това поколение, което... Какво разбирате под забравени ценности? Ами точно това за семейството, защото в един момент дори младите хора бяха, поне аз с такова впечатление съм оставала против брака, сега като че ли започват дори повече бракове да се сключват. Това са циклични процеси. Съвсем сигурно е, че след един период на отхвърляне на традицията и освобождаване от патриархалните окови, следва обратната вълна, която е по-скоро преоткриване или преосмислене на предимствата на това да живееш в устойчива връзка. Изобщо не бих се изненадал, ако по отношение на брака и на това, което условно наричаме семейни ценности, което включва примерно отношението към промискуитетната сексуалност. Това е много добре изследвано в западните общества. След хипи вълната и сексуалната революция от 60-те и 70-те години идва консервативна вълна. Напълно възможно е това да се случи в България и има индикации, само че от други изследвания. Аз работя много с предприемачи и с работодатели в консултантска роля. Едно от нещата, които всички казват, е, че младите хора не са склонни да правят жертви със свободното си време и със семейството си в името на работата и кариерата. Това е ново явление. Той му казва, ще командировам... Искат да имат повече свободно време. Не само, ще командировам, му казва работодателя в Пловдив. Ще се връщаш, 3 дни от седмицата няма да те има и ще дигна сериозно заплатата и ще получаваш командировачни, ще живееш хубав хотел. Казва, не, аз искам, тези дни са за семейството ми, аз искам да съм при жена си. Което го нямаше преди. Тоест, идеята за това, че кариерата, успеха, работата е абсолютен и категоричен приоритет и всичко друго може да бъде жертвено, нещо, което те са видяли със своите родители и са видяли цената, която родителите плащат, почва да отмира и това, между другото, не е лоша новина. Това означава, че хората започват да правят по-балансиран избор по отношение на това как да прекарат живота, който им е даден на този свят. А по-близки ли са родителите и децата днес, отколкото, например, преди 20 години? Мога да говоря само по позицията на моите наблюдения и на моите разговори с приятели и колеги, които се занимават с, да кажем, семейна терапия. Много, не знам да им, не знам за такова изследване. Има ли сближаване на ценностите, може би, между... Мисля, че има по-голямо разбиране и емпатия от страна на децата към родителите. Мисля, че това е новото. Имаше един период, в който сякаш обитаваха напълно паралелни светове, като че ли някакси почнаха да стават по-зрели малко младите хора, почват да си дават сметка, поне аз виждам такива младежи. Може би по-бързо, да. Почват да си дават сметка на какво са били подложени родителите им, нали, те все пак поколението на прехода. Почват да са по-толерантни към тяхните странности, понякога са по-склонни да им прощават грешките. Има една нагласа за, нарича се parental children, това са деца, които влизат в родителски роли и са понякога емоционално по-зрели от родителите и са готови да ги подкрепят и поддържат. До някъде това е тъжно, защото лишава децата от детство. Хубаво е да имаш надежни, устойчиви, стабилни родителски фигури, но тъй като не са имали този късмет, те го приемат като част от дефицитите, с които се налага да живеят и продължават напред.
В този смисъл, въпреки че има, така да, разбира се, всяко възрастно поколение е склонно да разглежда следващото като по-лошо, по-невежо, по-глупаво, по-небългонадежно, по-неморално и разбира се, очаква. Ще ли обаче и това май се променя? Аз мисля, че се променя най-малкото, защото динамиката на промените е такава, че трябва да си много тесногръд, за да допуснеш, че можеш да съдиш за тези хора с твоите стандарти. Просто драматично се промениха нещата. Всичко, така което... да се каже, с друга мярка трябва да бъде оценявано качествата на следващите поколения. И аз не съм сигурен, че ние имаме такава готова мярка. Нали? Ние имаме, разбира се, общовалидните ценности и принципи. Имаме така фундамента на цивилизованото отношение, с който разполагаме, но в много голяма степен тази нова мяра за това какво означава да си добър човек, да си порядъчен, да си почтен, да си успял. Идеята за успех се преосмисли, между другото, много бързо. Тя не е свързана само с материално благополучие вече. Това драматично доминира, но далеч не е само това. Всичките тези неща предстои да бъдат преосмислени и аз си представям, че това може да стане само в разговор между поколенията. Един разговор, за който предишното поколение нямаше време. Нали, то много бързаше да отговори на един въобразен стандарт за успех, който беше свързан с власт и богатство в общи линии. Виждаме резултата. Нали. Това обаче, като че ли малко противоречи на статистиката, че над 20 на 100 от младите не учат и не работят у нас. А това е съвсем друг феномен. Защо го правят? И тук трябва да се каже, че има и обективни причини за това. Просто светът, въпреки че не обичаме да се преживяваме, нали, като жертви, да обясняваме колко ни е трудно и колко сме бедни, истината е, че никога до сега не са можели моите да си позволят този лукс, да направят нищо. Просто икономиката го позволява. Това напълно възможно е и това е абсолютно видимо, като отидеш в един западнал провинциален град, че младите хора, които са избрали да останат там, защото много са избрали да дойдат в София или да отидат в чужбина, или да отидат в друг голям град, тези, които са избрали да останат, не защото задължително са по-мързеливи или защото не са инициативни, или защото са глупави и са лузари, а може би защото са го предпочели. Така им е по-лесно. Да, много от тях имат роднини в чужбина, които им пращат пари, имат някаква собственост, която дават под наем и се оказва, че можеш да живееш съвсем прилично, ако не си амбициозен, ако не се сравноваваш обаче. Трябва да напуснем икономиката на сравнованието, което е двигател на капитализма. Ето вие за това, нали, говорите за по-малките градове и села. Ами да. Те пребивават в, нали, ползват стоки втора употреба и имат страшно много свободно време. И за тези хора, които живеят в вихъра на големия град, които са постоянно под стрес, постоянно се сравновават със себе си, вечно не им стига времето и бързат за някъде, този бавен живот може понякога изглежда дори примамлив, въпреки че, разбира се, свързан с известни решения. Но става възможно, това е много важно да се каже, става възможно по силата на това, че България, въпреки че в периферията на Европа, е част от Европа и, така да се каже, автоматично част от благините преливат насам. Става възможно да живееш бавно, което е много голямо постижение. Да оставим на страна това, че преди беше... Така не се ли губи обаче огромен капацитет? Така е, губи се капацитет, обаче от друга страна, как и нещата в особено гледна точка на технологичното ние прогрес се развиват с шеметна скорост. Наскоро говорих с мой приятел, който работи в голям завод, където преди са били приватизиран, който вече е за управление на голяма международна компания, в който преди са работили примерно 600 човека. В момента работят 50, завода с по-висока производителност и той каза под секрет, казвам, че ако те 50-30 надойдат на работа, няма да се забележи. Много съвсем скоро 10 човека ще работят с огромни автоматизирани потоци. Големият въпрос, който предстои да решиме, е какво се случва с всички хора, които всъщност могат да живеят без да работят или да работят много малко. Една голяма тема, ще ни заменят ли роботите? Много ви благодаря. Социалният антрополог Харалан Александров беше мой гост. Европа сутрин продължава, останете с нас.